индивидуалното класиране. Тихо, бе! Даже не мога да повярвам. Мими. Да не ме лъжиш! А? Да не ме лъжиш! Даже вика не мога да повярвам. Никой не мога да повярвам. Той сега ни почва. Така. Абе, ти е спа, Ева. Спах, и пак! Генерал! Спа, Чай да си го проверим. на пето място, Жоро от Суеци. Така. На четвърто място, Ванко 1. Браво! Банко 2! Банко 2! Ванко 1. Айде, този път си. Какво е едно, бе? Това е едно, бе. Да. На трето място в класирането Владо Барбов. Браво! Владе? Тук и купа трябва да има някой. Ето, заповядай. Браво, Вани! Така, на второ място в индивидуалното класиране има Сашо Програмиста! Може да се пуши, това е за сметка на Сашко! Така, на първо място с най-малко наказателни точки Дако! Ето желая накрая. Заповядай. Освен, че на първо място има и най-голяма ловена риба. Заповядай. Така. След тежка борба, безапелационна, изключително. На трето място отборно момчета от Пловдив. Заповядайте. Пак сте вкарали риба в живара. Риба Шимано. Риба Шимано. Хубави са. Джамбо ги има също. Така. На второ място в класирането Beard Up Feeder Team. Къде извадиш на врата, внимавайте. И купи още. Събрава всички купи. Абе, вие не може да закарате на Не ти ли тече? Гусали сте. Дай да ти помагам. Павката, да. Заповядай. Горе, горе. Така. Абе, Жековир пише тук. Редно беше да. На първо място в отборното класиране. Кои бяхте вие? Дивите пърчове? Ние сме... Айде, идвам. Значи, не е свободни ръце вече. Тук пак направо ме разбихте. Откажи се, ще се отказва. Абе, Павка, ти бе желез си не тръгваш, Само за вчерашките се тръгват. Абе, кога е такова, върти сучи се с желез ти си тръгва. Да. Така, наградата за последния в класирането следващия път ще дадем като изчислим, че е много сложно. Много са последни. Това е. Няма да си я взема.